Здравейте, приятели! Това е моята ми приятелка Вики. Днеска правим заедно видео. И днеска ще се гримирам, ще правим скинкер. Да. Добре. Сега първо започваме с кремовите. Само да си приготвим парфюмите. Кой парфюм искаш? Добре. Аз стоя. И добре, това са кремовите. Добре, имаме две гъбки за нас двете. Коя искаш? Добре, взехме си гъбките. Добре. Това ми е крем. Това не е кремовите. Това не са кремовите. И това не са парфюмите. Да. Ето крема. И ето ги парфюмите. Добре, и сега да започваме. Сега започваме с кремовите. Добре. Сега аз моля. Да. Добре, взимай. Аз ще се взема от твоя. Добре. Добре. Извинете, ако не виждате. Ще отставя тук телефона, за да можете да виждате. Добре. Сега се правим гъбките. Готова ли си с твоята гъбка? Да. И ще се сложиш ли? Да, сложих се. По-повече се сложи. Чакай, ще ти сложа. Добре, да си покажем гъбките сега. Ето ги гъбките. Сега ще почваме да се мажем. Ела тук да ти гледа. Добре. Чакай, първо трябва да го направя, да го сквишне. За да се разтопи, за да стане заедно. За да се смеси. Да, да се смеси. Така по-добре може. Да, добре, така. Моето става по-бързо. Да, то може и така. Да. Готово е моето. Добре. Чакай да си сложа малко повече крем, че моето стана малко, че моето си има малко. Добре. Добре, сега. Извинете, че се бавим, но обаче се ангуразме. Добре, моят е готов. Ето го. Моето. Добре, сега си го слагаме. Добре, добре, тук на носа. И сега търкаме. Добре, аз съм готова с моето лице. Сега малко ще си изтрием лицата. Ти готова ли си? Да, аз го правя това. От другата страна. Добре, сега така правя. Ето твоите. Добре, достатъчно. Сега ще си сложим парфюмите. Да. Заедно този път. Чакай да си преберем кремовите. Да не съднат. Да. Чакай. Добре, готово. Сега си слагаме парфюмите. Чакайте, че малко моя не работи. Добре. Ти къде слагаш? Аз слагаме тук горе. Защо? Така. Тук чакай, имаше малко крем.
Ето. Добре, ние сме готови. Сега ще се намажем Ще се намажем сега от парфюма. Добре, сега време е за гланцевите да се слагаме. Ето, това е последната стъпка. Да. Ето, това са нашите гланцове. Много са. Много. Да, сега ще си изберем. Аз искам това. Добре. Може ли по два гланца да се слагаме? Добре. Ние ще слагаме по два. Добре, аз ще се сложа ето тоя. Аз ще се сложа от тоя и от тоя. Добре. Ще се сложа и чакай, аз знам кой искам. Я да видим къде. Чакай, не искам този. Този. Къде ми е гланца малкия? Аз искам този червения. Добре. Добре, не го намирам. Не го намирам. Сега ще си избера гланц. Този ли имаш предвид? Не. Айде, аз ще си сложа този гланц. Къде вътре има топчета. На Барби е. Айде. Добре. Само да подредим ето. Аз съм малко... Добре. Ето го ми гланца, който исках. Добре, ето то ще ползвам. Добре. Добре, аз първо ще се сложа от тоя. Да. Той ми е от аптеката на Kampfland. Има всякакви други. Да. Да. То ми е много любим. На мен много ми е любим също и този. Сега ще си го сложа. И сега аз ще сложа от другия. Добре, аз сега слагам втория. Добре, сега малко ще се изтрия устните, както направих на лицето. Същото е така. Защото малко си сложих много, защото ние ползваме по два. И аз ще се го изтрия. Ето, направихме. Добре. Слагаме грим. Добре, на теб малко ти е мазно лицето от крема. Я малко си го изтри. Ето виж в огледалото. Добре, приятели. Вече сме готови. Само да си покажем лицето. Чакай, че Викито не е готова. Добре, готови сме. Чао. Грим. Не, няма. Айде, чао, приятели. До друго видео.